Снимаме. Даниел Стоев, Варна Тролдаун 26.2, категория Адванс. Като решиш. Ей сега, чак само да настроя. Аз съм готов, натискам. 10 секунди. Айде, машино. 5, 3, 2, 1. Работа. Дишай. Десет, 11. Разтръскай бързо. 1, 2, 3, 4, 5. Ай, добре си, браво. Вкарвай кип хубаво. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ай силно, 9, фърляй, разтръскай ръцете и се хвани след 3, 2, 1 да върват малки серии, по 2, по 3 ако трябва. Хубав кип, браво, това е. 2, 3, почивай. Разтръскай ръцете, почивай. 1, 2, 3, 4, 5. Айде една малка серия пак. Да върват. Хубав кип. 1. Не стой много горе. 2. Браво. 3. Слизай да почиваш. Браво. Да. Айде сега още една преди да свършат 2 минути. Давай. 4 тройки имаш. Давай, имаш. Давай, 1. Искам хубав кип с този таз да меташ таза. 2. Дишай. Не мисли много горе. 3. Айде слизи да почиш. Добре. Така 3 тройки. Дай стана горе много стоиш, ще умрат ръце. По-хубав кип. 1. 2. Пускай. Няма значение дали сте грозни, не го мисли. Ай, давай, скачи сега и после до края. Давай 2. Сега се хващаш и не се пускаш, искам много силен кип. Давай по-бързи да върват, че няма време. Бързо слизай. Дай още едно, пускай. Още 2, дай. Още едно можеш, дай бързо. Няма, почивай. 5-16. Дишай, сега не говори. Сега концентрирано, ако мислиш, че е тегаво първият път по-умерено, не е нужно да е много силен. Чичи, искаш да дойдеш при мене, да видиш как снимаме Чичо. Ела да видиш как снимаме Чичо. Айде, една минута. Такова е малко пред мишниците. Да вкараш кръв. По-умерено тръгни, ако мислиш, че ще е по-добре.
Винаги мога да натиснеш втори и трети рунд. Двадесет 25 секунди. Надишай се хубаво, разтръскай ръцете, събери се. Тук ти е силата на тебе. Пет, 4, 3, 2, 1, работа! Явно ги брой. Добро темпо. Дръж така, 1,40 си. Намали малко ако трябва. 1,45. Добро гребане. Мало машино. Дръж така. Дишай хубаво. Едно и 42 ти е гребането. При мен да видим Чичо. Ела да видиш Чичо. Добре си. Много силно гребане. Малко. Дишай хубаво. Дишай хубаво. Мало машино, дръж така. На вторите скачания, ако трябваше по-малко по-бавно ги прави. Двадесет две ли? Седай леко да въртат. Браво, бе, машино. Много добро време имаш. Много добро време. Уникално. 1,45 си така. Така си 1,45. Дръж така, ако трябва да възстановиш. И ще го скъсаш третия. Браво, бе. Ядосай са. Пази сили за третия, пази сили да натиснеш там да го скъсаш.
Браво, момче. Дръж така. 1,47,8 си така. Айде, Дани, давай. Айде, възстанови. Дишай хубаво. Бащаш го веднага и почваш. Грешиш и починеш. Айде, една лека. Айде, момче. Браво, бе. Давай веднага. Ако не решиш, починеш, давай. Почвай. Имаш много време. Две секунди дишай. 3, 4, 5. Айде, почва. Браво, бе, момче. 10 калории да си оправиш въздуха и всичко. Почвай силно. 1300. Почвай. 1,45 си така. Дръж го така, сега да си оправиш въздух. 6,30, давай под 7,30. Дай. Под 7,30 със сила. Давай. Айде до 20 натисни и после знаме това. Дай го, че. Дай до 20 натисни и 15 натисни. Дишай хубаво, бутай хубаво с краката. Дишай. 7 минути. Сега натискай. Давай. Сега трябва да почнеш да натискаш, Дани. Давай, искам 2000. Дай на 1450. Дай, че да видим 2000. 15 сил. Станате. Браво, бе! Станате. Дай да видим 2000. Връщай вън. Дай да видим двойка на този крамен. Има ли стигали до 2000 това, бе? Дай, бе! Връщай бързо! Дай! Връщай бързо! Още една! Силно! Браво! Да, той влезна в играта направо. Ево! Спирам го. Чай, снимаме последните калории, там да има нещо. Ето въженцето. А с последните калории машината